Български разказ по текста на Битие. И Бог каза: да се съберат водите под небето на едно място и да се яви сушата. И стана така. Бог нарече сушата земя, а събраните води морета. И Бог видя, че това беше добро. И Бог каза: да произведе земята зеленина, трева, която да дава семе, и плодни дървета, които дават плод според рода си със семето в тях. И стана така. И земята произведе зеленина. И Бог видя, че беше добро. И настана вечер, и настана утро, ден трети.